Добро утро. Набрали се с Николай, който вади тенджера. Да, мисля, че ще стане. Само извините. Имаме да се виждаме в хора, така че работата е сериозна. Иска сега сериозно внимание към целта. Вземи един черпак и да отиваме. В моята пача е много страшно. Става изламай! Някъде! Някъде! Което ми хареса.